Още едно повторение сега. Запис, да. Виждаме Ли де Арахо от Бразилия. Флик обтегнато. Това изпълнение на 3 акробатични упражнения води до бонификация плюс 70, освен другите бонификации, които взима състезателката. Видяхме едно превъртане. Серията от задължителни скокове. 2 скока във връзка, като единият трябва да е вид широк скок до почти шпагат. Това слизане е една точка, коства на състезателката. Има състезателки и състезатели от цял свят. На това, че е домакина на тази годишните Олимпийски игри. Бразилия праща свои представители. Говори много за стойността на Световната купа във Варна. От този кадър се вижда какво представлява гредата. Много хубаво въртене. Гредата е висока 125 см, дълга е 5 метра и е широка само 10 см. Няма еластични свойства. Това, на което могат състезателките да разчитат, е достижение на рондат флик 2 щупка. Прекрасно